Видите, горе да се направи пранк на мама. Значи, първо пратих този филтър от TikTok, дето така мравки, и писах вкъщи има мравки, в твоята стая ли, не в хола, толкова много ли са, сега ще пиша да, да видим дали ще се изкефя. Сега ще й пиша, че е пранк. И така, хора, пращаме, това е пранк. Да видим какво ще отговори. Нещо дълго. Тя ми писа, че ми се е получило и че е направо настрахнала. И мисля това да е от днешния шорт. Чао и до следващия път.